Сега ще направим сандвич с тиквички и хумус. Звучи гадно, ама не е. Отивате на село и обирате тиквичките от градината на баба ви. Режете тия зелени неща на чекрачета. Задължително ги пускате от високо в купа с забавено движение като в матрицата. Това е много важно. Редиме зелените чекрачета в тава и ги овкусяваме с сол и зелени субстанции купени от кварталния дилър. Добавяме зехтин. Ама малко, щото е скъп. Штръкаме с пръсти и тавата магически влиза в печката. Режем едно авокадо и го пускаме в този уред за зеленчукови изтезания заедно с нахут. Малко чесън, грах и малко от скъпото блажно и въртиме докато не разбиеме тези неща на съставните им атоми. Режем подходящо хлебче и с малко от онова скъпото го запичаме. Намазваме хлебчето със странната зелена субстанция и нареждаме запечените тиквички. Добавяме малко черита или свинска вратна пържола. Кой каквото има под ръка. Малко треволяк за украса и готово.